Днеска отиваме при Никито, където работи в един терариум и ще му снимаме всички животни екзотични и ще обясня малко, защото е експерт в тази сфера, ще направим едно хубаво клипче. Ще летим с дрона после, като се смръчи малко, като дойде залез и те, мисля, че ще е готино. Там са пясъчните фигури. Още няма хора, ама предполагам, ще дойдат скоро. И сега трябва да видим Никито тук някъде. Гоше, как сме, Гоше? Как е, Ники? Перфектно. Мислим тук, обмисляме. Такова мислене. Чакам малко аз се проблика. Още ли не сте го отворили, или? Днеска и сега отварям всеки момент и аз. Супер. Значи тъмън на време идвам. Тъмън на време идваш, тъмън змиите са такива, прозорците им са чисти. Снимай направи хубави кадри на черната мамба и на континенталния Тайпан. Да можем да кажем едновременно, мен не дема снима. Добре. После ще ме снимаш. Докато можем да кажем едновременно, защото значи, здравейте приятели, отваря врати най-големият терарум с отровни змии в България. Разбираш, ето кой ще посним, ще ме снимаш мене, да можеш докато го казвам това нещо да изкараш, защото погледни колко красива е черната мамба в момента. Да. Снимай я така в момента и снимай континенталния Тайп. Черната мамба снимай така, те като те видят хубаво, ще знаят. Чакай се привлекават, Гоше. Мале, много яки. Виж това красавец. Вие нови попълнения ли имате? Това ми е фотограф, да знаеш. Мога ли да нямам? Сега, чакай тук. Я да видим птиците. Още змии. Совата Стефчо. Това е совата Стефчо. Само не съм запомнил. Добре, няма ядове. Той не бързаш ли? Не. Ти всичко си подготвил, а? Да. Най-работа си пъш. Той имаме над 200 змии. Това е воден дракон. Имаме над 200 змии. Това какво е? Черно-бяло тего. Гюрза. Той е тъмън. Хубаво ли ще се скри слънцето? Да. Нали хубаво е? Да не напича много. Австралийски воден дракон. Ето го, нашия герой. Най-добрата птица, нашия Стефчо, да, принцесо моя, да. Да, принцесо, много ма кефиш. Обаче, искам сега, ще сложа един гущер на рамото и ще взема отвън да направим един кадър. Да направим кадъра, здравейте, приятели, отваря най-големият терариум в България. Ето, водния дракон. Той има ли си име? Ной се казва. Ной. Да. Няма да избяга, нали? Няма. Койно? И падна. Койно? Как пръкна? Ти как искаш да е вертикално или хоризонтално? Хоризонтално. Да не се щупи краката? Не, няма. Аз мисля такова като за YouTube. Не, като за TikTok, вертикално, да. То и по двата начина, то пак ще може да се изреже. Леко. Искам сега да си спокоен. Така. Интрото започва. Да, тези лапите ще бъдат. Не лапите. Да, ще снимаш мене. Да. Не така, хоризонтално за TikTok. Да, ето така. За шорт, да. Хубаво ли се вижда гущера? Не, в начало, само така ще бъдем. Отваря най-големият терариум в България и после ще вкараш. И после вече ще вкараш. Докато искаме така отвънка един хубав кадър да направим. Давай. Здравейте, приятели! Отваря врати най-големият терариум в България. Дай от начало. Давай. Здравейте, приятели! Отваря врати най-големият терариум в България с екзотични отровни змии. Ще видите много забавления, снимки с животни. Една от отровните змии са черни мамби, гърмящи змии, отровници, тайпани. Ще видите за какво става въпрос. Ама още не работим, приятели, до 1-2 часа ще отворим. 3 лева за деца, 4 лева за ученици и пенсионери, 5 лева за възрастни. Да, какво те вълнува? Да видя Стефчо. Стефчо. Да направиш някой друг кадър, така как седи Стефки, как седи агамата по мене. Ще може да се разпере. Гоше, аре бе! Гоше! Нали говорихме? Идвайте!
Видиш ли? Може това да го видя. Това ще го дам после на тебе. Добре. Я, може да държиш Да. да снимаш? Разбира се. Това записвам. Да. Моля се това се снимам. Се снимаш, ще се Дай снимате. ми толкова муцки варам на мене. Чакай. Стресира само совът. Абе, не съм я стресирал, чакай, сега ще я прибера малко. Ще гущера да ни избяга. Така да си. Виж какъв кадър, бе, на Стевчо. Това даже мога да го пуснем и така за Да. колко секунди мога да го пуснем на шорт, как седи. Да не ме клъвнеш. Мога, нали, Да. после ще ми го обработваш, ще казваш там. Това хапи ли спаска? Ами не бе, запомнете, като ви дам живот, никога не хапи. Какъв е мекиче. Да, направо закушкани. Да, направим влог. Чай малко. Не бе, не тараня, бе. Той е гладно сега, чай. Нахрани го малко, да му мине. Той винаги е гладен. Искам само да подпирате и това. Айде, Искам само да подпирате и това. Айде! Айде. Ти се чуваш от двете камери. И сега, някой да фани камерата, Гошо ще го фаща питона. Аз ще хвана камерата. Фани камерата. Аз също хвана Не, той ще фани. Ти си Не ми го подай така. Давам ти го. Снимай. Сам да се дойде, чакай. Отблизо, отдалеко. Искам да снимаш как така сме успихнати така и как си подаем и питона. Ай, фащай го и ти. По-моему изкараш цвета. Баш така не ми харесва. Вземеш тата от уши. И така го дръж. Не, пусни го той да Ти се... се усмихни, само искам да се усмихнат и да стани на сянка. Или на слънце. Той на слънце е по-красив този питон. Само искам да се усмихнат, Гоше. Чай, че иска да се катери много. Това, че не мога го овладеем. Така, дай цувка на камерата. Да ти Ами стрим. имаме много кадър на питона. Добре, значи може да не го снимаш толкова много. Браво бе. Заповядайте в терариума в Бургас. Муа. Не, Много не е важен. тя не стиска толкова си. Така, приятели, продължаваме снимките. Стават много яки кадри, ще видим обаче крайния резултат. Така, искате ли да го видите? Айде смело, Ела. идвайте. Няпи. Това е... Какво беше? Синежичен синк. Вид гущер такъв. Загледайте се езика му, че е син. Даже и са влезе. Ако искате да снимате безплатно с този гущер, ама ще бъдете качени в клип. Искате ли? Айде се, няма проблем. Айде смело. Така. Точно ви ми трябвахте. Ай, идвайте тук. Гоше нагласен се, да. Да, Точно ви ми трябвахте, държи да. камерата. Да. Аз тук да се оправям. Пусни езици на каката, айде. Ти видя една обува кака и се преразбуди тук. О, Шанта, искам да О, запреш. срам го е, вече стана... Направо жобно кученце. Виж, вместо Ашли, даваш тук като екзотично животно. Как се очаква аз да помагам? Да не им го даваш. За нас да се. Ние участвахме в клипа замяна гущер. Дай го ще го преш. Ще охрани? С какво? Ще имам куче, две котки, явно Айде да гущер видим ще имам. сайден, айде да видим сайден кое си. Знаеш ли какво е? Добре. Няма да риbe. Дай пак да го скарам малко навънка. Те момичета излязоха ли? Тръгнаха ли? Не, тук са. Чай. Виж, цялата да Даже те маркира. Да. Даже те маркира. Отзади има чешма. Виж, ела. Да, малко имаме на косата. Ей, тук отзади има. Ей сега, Това е много. колко хубаво клипче. Напикая гущера. Май го имаме. За след. Оха, Само бе. да ни го кажи. Няма, Не, да няма. го качат. Колко гледания ще има. Елате сега. О, Стефан, само да завиде книгите. Дигни си косата хубаво и сега си я пусни, сега си я намести. Да, искам да сте красиви на клиповете, защото не знам къде ще ви показвам. Мисля, ще ви показвам по TikTok, ама и ви трябва да изгледате като хората, нали? Така тук. И Тя малко... спокойно, Май иска да те убива. спокойно. Така. Стига. Давай сега. На души сигурност. То е яко да се снимаш змия, нали? Яко е да гледа. Така, дръж. Вие някой от вас искате да се снимате? Давайте смело, айде. Да.
Готово. Да. Готово. Благодаря. Това по принцип е най-дългата змия в света, но още е малка. Ще стане. Не, 10-11-12 метра са намерени екземпляри. Нойчо, той мъжки познава се по розовото долу по устата. Така, правим едно интервю на Спаската. Така, представи се Спаска. Аз се казвам Николай Спасов, роден съм в град Бургас. На 23 години съм и обичам екзотичните животни. Обичам всякакви животни, но по-ми харесват жаби, сови, соколи, змии, жирафи. Такива неща много ми харесват. Иначе кученца, котки обичам, но повече ми харесват жаби, такива сови и по-екзотични животни. Това на мен си ми е страстта. Казвал се, че от малко се занимаваш. Дойде от 12 годишна се занимавам с змии и вече официално от 5 години се занимавам постоянно с змии, от 5 години. Ама с по-спокойни такива, с опасни змии аз не се занимавам, по-безопасни такива. Те кобри, като гледам, те не са опасни. Те кобри вътре не са много опасни, ама аз само фърнам дъга някоя друга хапванка и това е, много не се занимавам с тях. Има други хора, които се занимават с тях, аз им помагам, подпирам ги и някой ден като се научи, аз почвам. Ама сега по-полека, деца вика на 23 години съм, още ми се живей, Гоше. Още ми се живей. Това трябва да го направим някой път тук да седнем така 2-3 часа и да седнем да ми направиш. Едно такова професионално. Да, едно такова подкаче да ми направиш. Тук мога да държим един питон тук да седи на ръката ми. Питона в галенчето мога да докарам от вкъщи. Ти у вас си имаш? Имам и вкъщи. Аз къдек цяла зима, като снимам тия червеници с моето скемиш, че ги снимам. Аз видях едно клипче. Беше своя котка и змията на едно място. Тя котката няма ли да нападне змията? Внимавам. Гледам да... Защото моите животни са спокойни по принцип. Аз от малки като ги взема, аз пускам примерно едно коте, го пускам с гущерчета и той като тръгне да се играе с тях, аз го удрям да спре да си играе с тях и го разбира, че няма, трябва да ги закача и спира да ги закачат. И така, по-малко тя седи, души, гледа го, жабата идваше. На този клип бачи шкица изкефихте в инстаграма с галенчето и с... Дето се криеш зад лаптопа. Дето и викам, не деве мацо, не нападах Бъмбълби. Бъмбълби се казваш. Кое е галенчето? Значи аз вземах един женски питон и го кръстих Бъмбълби. Бъмбълби. Ама си викам, не става женско питонче Бъмбълби и викам си го кръста галена и си взема едно мъжко. Помниш ли, каква жаба я докарах преди 10 дена? Толкова малка жабка, колкото беше по-малко от хлебарка, сега яде пъхчета цели. Значи бързо растат. Гледам ги, аз ги гледам. Аз имам един проблем, животните ги правят да... Извините, питам, тук преди нямаше ли пълнита или някъде тук, които се разкарваха свободно? Там надолу трябва да питам. Пълната база Имаше едни свободни, които вървяха тук из цялата... Понякога ги разхождат, понякога не ги пускат. По поляната, по обяд, като няма толкова много хора, ги пускат, ама сега като има толкова много хора, взе ни тръгне някъде... Разбрах, защото аз спомням, че тук нищо ги пускаха така в пълнитата преди да се... Пускат, ама сега като има толкова хора, някой да ни хукне към тях, че нали знаеш пълни може да някой дете, да, докато няма много хора тогава, ама сега с този трафик... че аз един обяд ги бях видял, не така вярно, да. Благодаря много. Няма проблем. Като ви казвам хората съм на работа, не лъжа. И запомнете, в моите социални мрежи няма да има политика, няма да има бизнес и няма да има нищо. Сега аз се занимавам с животни и от животни разбирам. Ако ви са интересни, питайте ме за животни, не питайте политики, бизнеси, икономики и всякакви такива работи. Това е пълно е с такива канали с политически глупости, политически канали, пълно е. Само на такива попадам. Да, пълно е. Аз опитвам моите социални мрежи да са един друг свят, в който като влезете да се изолирате, да спрете да мислите за сивото ежедневие, че седите по 15 часа на работи, че дразни шефа, че или вие сте шефове, работници не ви слушат. Това искам като влезете да се успокоите. Аз пълно е с подкасти, дето хората се карат, идват политици, идват премиери, идват какво не идва, обясняват, той оня цял живот нищо не е правил и обяснява политика. На котка не е нахранил. Да, една котка не е нахранил човека. Това беше от днескашния ден от терариума. Бая се снимахме. Сега не е като да не сме снимали. Та само от днеска сигурно ще направя цяло видео. И отиваме към колата. Днеска е пълно с хора в морската. Аз
толкова пълно не съм го виждал почти. Ма нека да идват хора. Това е, айде.